Здравейте, пичове! Аз съм Пробиги и в момента играем. Нищо не караме, обърках се просто. Малко искам да си поговоря защо толкова много не снимам. Първата причина е, че повечето пъти съм малко зает. Имам, понеже е лято и вие всички сте заети, знаем басейни, морета, така и нататък. И аз станах много зает и нямам много време да качвам клипове. И как да ви кажа, имам добри харесвания, но пък ако можете, не нещо да ми харесвате повече клиповете и може още повече да качвам. Понеже аз следя харесванията, показванията и така разбирам, че искате още. И нали по този начин се ориентирам, че искате още. За предишните няколко неща, както съм казал, да, почвам нова поредица, защо спирам, така нататък, обаче, нали, защото имам и аз ангажименти, не мога се да снимам и в момента такъв голям интерес точно да снимам, докато съм уморен, цял ден играя навън, гледам някой път почвам да гледам тук YouTube, не знам какво, много малко време разполагам да играя и да снимам епизоди, но какво да направим? Тук се случва само един човек, разбирате ма. И какво да ви кажа? Значи, първото, все още има някои неща, които съм заед. Скоро може да не снимам клипове за няколко седмици, може би една-две седмици, може би май, понеже съм заед, поради причината, че ще имам много работа. Ще подготвям нещо все пак, ще правя анбоксинг. И преди всичко това искам да ви кажа, че има един канал, който също е мой и ще ви го покажа. Това е Тезаро Христов. Имам един абонат. Да бога, защо имам един абонат, аз не знам. Да имам шише с вода. Давай! Лад, това ще за малко да скъса един от най-важните кабели. Дори това съм го копирал. Но искам да става много. Кабелът. Да имам шише с вода. Давай! Имам 16 показвания, но харесване. Лад, това ще за малко да скъса един от най-важните кабели. И в него ще мога да снимам по-често, мисля, когато отида на някое място, в смисъл в него ще качвам отваряне, например, боксинг на клавиатури, мишки, компютри. Също така ще има влогове в този YouTube канал и там също ще се развивам абонатите, така че всички, които в момента гледат този клип, да вземат да се абонирате за този канал. Знам, че има хубави гледания. Трябва да се абонирате за този канал.
Аз не съм се абонирал лично, защото не знам. Ама хайде ще се абонирам. Да ми стане той приятелче. И какво да ви кажем, значи това ще е само от епизода. Ако ви е харесало, дайте му няколко палеца нагоре и не забравяйте това, което пише отстрани, да го направите и за този канал. Дали ще оставя отдолу линк в описанието, както винаги. Ще оставя линк към другия ми канал. Ако запитате как ми името, Тезар Христов. Шегувам се. А това ще го сливам също. Но ако ви е харесало, дайте му няколко палеца нагоре и не забравяйте да се абонирате. Бай-бай!